Водене на местна църква в ходатайство от Дерек Принс. Тази сутрин ще споделя за моето виждане върху това, което Бог говори на църквата изобщо, особено на църквата в западния свят. Притчи 29:18 казва: «Дето няма пророческо видение, людите се разюздават». Този стих стана за мен много реален. Хората понякога ме поздравяват, че съм дисциплинирана личност. Мога да ви кажа, че не винаги гледам на себе си по този начин, тъй като аз знам повече за себе си, отколкото другите хора знаят. Но ако аз съм дисциплиниран, ключът към дисциплината е в този стих. Дето няма пророческо видение, людите се разюздават. Те губят дисциплината си. Едно от важните изисквания за успех в християнския живот е да можете да дисциплинирате себе си. Библията го нарича себеобуздание. Без себеобуздание ще стигнете до една граница, отвъд която няма да можете да напредвате в християнския живот. Казва се да прибавим на вярата си добродетел. На добродетелта – знание. На знанието – себеобуздание. Това е гърлото на шишето. Ако не минете през това гърло, няма да можете да прибавите останалите етапи от християнския живот. Бог ми даде видение за това, което бе планирал за мен, 2 седмици след като бях спасен. Аз не знаех, че това беше видение, не знаех, че изобщо съществуват видения, но то беше много реално. По онова време, то приличаше на далечен планински връх. Имаше огромни области разстояние между мен и този връх, но аз тръгнах по пътя към него. Много пъти имаше бури, дойдоха облаци, върхът се замъгляваше. Не само веднъж, но няколко пъти започвах да се отклонявам от пътеката. Винаги, по Божията милост, облаците се разпръсваха. Слънцето изгряваше и отново осветяваше върха. Както бях тръгнал в погрешна посока, аз се поправях и отново се насочвах към върха. Това е повече от всичко друго, което ме е държало в пътя на Божията воля. То е да имаш видение. Да имаш нещо, към което да се стремиш. Нещо, което да знам, че Бог иска да изпълни в живота си. Мисля, че сега, в този етап на живота си като християнин от 45 години и на възраст над 70, това е главната ми движеща сила. Нещо, което обзело мисленето ми. Мисля, че разбирам думите на Павел, когато казва: «За да свърша пътя си с радост и служението, което получих от Господа». С очите на ума си аз виждам този връх и ви казвам, че чрез Божията благодат няма да спра, докато не стигна там. Тази сутрин искам да споделя едно видение, което е част от онова и което вярвам, че се отнася за това събрание точно сега. За да споделя това видение, ще се обърна най-напред на Изход 19:4-6. Господ говори на Израел след освобождението им от Египет, когато ги заведе в подножието на Синай и им даде своята цел за тях. Изход 19:4-6. Вие видяхте, що сторих на египтяните, а как носих вас на орлови крила и доведах ви при себе си. Искам да забележите, че първата цел на изкуплението е да ни доведе до самия Бог, не до завет, не до закони, не до някаква земя. Всичко това е включено, но първата главна цел на изкуплението е да ни доведе при Бога. Толкова много от евреите пропускат това. Толкова много от християните го пропускат днес. Те се интересуват от благословения. Интересуват се от отговори на молитви. Интересуват се от всякакво вълнуващо поучение. Но всъщност не се интересуват много от самия Бог. Крайната цел на изкуплението е да ни доведе до Бога. След това Господ продължава: «Сега прочие, ако наистина ще слушате гласа ми и ще пазите завета ми». Забележете, че това са първите две изисквания на Бога във всяка диспенсация – да слушаш гласа му и да пазиш завета му. Ще откриете, че това минава през цялата Библия от начало до край. Същността на духовния живот е слушане на гласа му и изпълнение на завета му. То повече от всичките племена вие ще бъдете мое собствено притежание, защото мое целия свят и вие ще ми бъдете царство свещеници и свят народ.
Фразата, която искам да избера от тук и да говоря върху нея, е царство свещеници. Това беше Божият план за Израел. Интересно е, че до тогава те бяха роби, но Бог ги изкупи от робство и Неговият план за тях бе да станат царе. Вярвам, че всъщност в духовния живот ние имаме само две възможности. Можем да живеем като роби или да живеем като царе. Но между тях няма нищо. Целта на изкуплението е да ни направи царе. То е царство свещеници. Тези думи са звучали реално за мен в продължение на много години, но през последните дни стават все по-реални. Сега, ако четем Стария Завет, изглежда, че в по-голямата си част Израел не влезе в Божията програма и не я изпълни. Бог не се отказва от програмата си, понеже когато установи Новия Завет, той отново установи тези цели. И така, апостол Петър в 1 Петрово 2:9 цитира от Изход 19 и казва: «Вие обаче, вярващите в Исус, сте избран народ, царско свещенство, свят народ». Когато четем думите царско свещенство, това е друг начин на изразяване на царство свещеници. След това в Откровение 1:5-6 поздравът е или похвалата или посвещението на Господа. На този, който ни люби и ни развърза от греховете ни чрез кръвта си и който ни е направил царство от свещеници на своя Бог и Отец. Забележете, когато сме изкупени чрез кръвта на Исус, ние ставаме царе и свещеници. Другият превод е царство свещеници. Който и превод да следвате, истината остава. Божията съдба и цел за Неговия народ е да бъде царство от свещеници. Питал съм хората много пъти каква е функцията на царя и всички знаят, че е да управлява. Това обаче е царство от свещеници. Единствените, които имат право да влязат в царството, са свещениците. Ако не си свещеник, ти не си от царството. Така че важното е не да знаем функциите на царя, която всички знаят, а функцията на свещеника. Ето с какво искам да се занимая тази сутрин. Искам да ви поговоря за това, какво означава да бъдеш новозаветен свещеник. Мнозина от вас са чували по учението ми, или поне отчасти, по този предмет. Вие няма да отговаряте, нали? Гледам към хората от първия ред. Съпругата ми и други. Ако сте се хранили с моите касети години наред, вие сте го чували. Но тези от вас, които не сте, коя е ключовата дума, която описва уникалното служение на един свещеник? Жертва. Ако изучавате Библията, единствените хора, на които се позволяваше да принасят жертва, бяха свещениците. Ако не си свещеник, не ти се позволява да принасяш жертва. Имаше двама царе, Саул и Йозия, които принесаха жертви и двамата бяха строго осъдени от Господа, защото не бяха свещеници. Нека да видим какво говорят писанията във връзка с свещеничеството и жертвата. Кое послание от Новия Завет смятате, че ще разгледаме? Евреи, точно така. Можете да намерите това, вероятно, на 10 места в Евреи, но аз ще отворя само на някои от тях. Евреи, 5 глава, 1 стих. Защото всеки първосвещеник, като е взет измежду човеците, се поставя да принася дарове и жертви на Бога за греховете на човеците. Коя е главната му функция? Да принася дарове и жертви. Имайте предвид, като интересен факт, че никой не може да приближи до Бога със своя дар, ако този човек не дойде чрез свещеник. Нямаме право да отидем при Бога и да кажем: «Боже, ето моя десятък». Не ни е позволено. Единствената личност, която може да представи дар пред Бога, е свещеникът. И той е единственият, който може да принесе жертва. И така, Евреи 8:3 казва: защото всеки първосвещеник се поставя да принася и дарове, и жертви. А след това, връщайки се на 1 Петрово към пасажа, който разгледахме преди, глава 2, само че стих 5, Петър казва на християни: и вие, като живи камъни, се съграждате в духовен дом, за да станете свято свещенство. И кое е следващото? Да принасяте духовни жертви.
Съществителното име е жертви, а глаголът принасяте. Това са двете думи, които са неразривно свързани с свещеника. Ако ще бъдеш свещеник, трябва да можеш да принасяш жертви. Иначе не си квалифициран да действаш като свещеник. Сега искам да взема модела на Исус и предварително искам да кажа, че Той е нашият пример. Преди всичко, връщаме се към Евреи 8 за момент. Авторът на Евреи посочва, че Исус не бе левитски свещеник. Той не дойде от племето Леви и нямаше право да принася жертвите на левитския свещеник. Евреи 8:4 казва за Исус: а ако беше на земята, той не щеше нито да бъде свещеник, защото има такива, които принасят дарове според закона. Той нямаше право да принася жертвите на левитското свещенство на земята. Той имаше различен вид свещенство и това свещенство е описано в Евреи 6:20. Последният стих и началото на глава 7. Говорейки за мястото за втората завеса, което се нарича Светая Светих, авторът на Евреи казва: гдето, т.е. за втората завеса, Исус като предтеча влезе за нас и стана първосвещеник до века според Мелхиседековия, а не Левиевия чин. В следващата глава се казва: защото той е Мелхиседек, салимски цар, свещеник на Всевишния Бог. Салим значи мир. Не е нужно да четем по-надолу. Запомнете, че името Мелхиседек на еврейски език означава цар на правдата. Името му го разкрива като цар, а позицията му беше свещеник на Салим, което е мир. Това е първоначалното свещеничество в Библията. Не трябва да отваряте там, но първото място, където е споменат първия свещеник, е в Битие 14:18 и той е Мелхиседек. Левитското свещенство под закона на Моисей бе второстепенно, по-нише свещеничество. Но постоянно вечно свещеничество бе свещеничеството на Мелхиседек. Това е чинът на свещеничеството на Исус. Тъй като тази сутрин принесахме десятъците си пред Господа, интересно е да отбележим, че в размяната между Авраам и Мелхиседек, когато Авраам срещна Мелхиседек, първо Авраам принесе своя десятък на Мелхиседек. Десятъкът се връща далеч преди закона на Моисей. Това е първият израз на нашия отклик на нашия свещеник. В замяна Мелхиседек даде на Авраам две неща. Кои бяха те? Хляб и вино. Виждате ли, когато Исус на последната вечеря взе хляб и вино и ги даде на учениците, той казваше: ето, виждате ли свещеничество на Мелхиседек, установено отново в мен. И така, тези две дейности в църквата, десятъкът и Господната вечеря, се връщат чак до Авраам. Те са най-древните постановления в свещеническото служение на Господа. Ще кажа нещо и няма да го обяснявам, тъй като ще ми трябва 2 часа да го обясня. В Ефесяни 4:11 се споменава онова, което наричаме петкратните дарби на служение. Апостоли, пророци, благовестители, пастири и учители. 5 дарби. Аз вярвам, че те са дарбите, които се упражняват в тялото на Христос на земята. Винаги си мисля като за скинята на Моисей. Това е едно от местата, където обръщам. За повечето хора не става, но за мен действа. Вътре, зад първата завеса, която е възкресението, съединени с Христос в Неговото възкресение, ние имаме 5 служения в тялото. Апостоли, пророци, благовестители, пастири и учители. Но зад втората завеса, която е не само възкресението, тя е възнесението, отъждествени с Исус в Неговото възнесение, седнали на Неговия трон, ние имаме 2 най-големи и окончателни служения, които са царе и свещеници. И така, когато авторът на Евреи казва, че Исус е влязъл зад втората завеса като свещеник според чина на Мелхиседек, той имаше предвид небесния чин, който е цар и свещеник. На земята е вълнуващо да бъдеш апостол, ако си такъв, или дори пророк, но е много по-вълнуващо да бъдеш цар и свещеник. Това е най-висшето ниво на служение. Сега, тъй като Исус беше свещеник, но не и левитски свещеник, за да бъде свещеник, той трябваше да принася жертви, дори докато беше на земята. Отново отгръщаме на Евреи и виждаме жертвата, която той принесе на земята. Разберете, че ви казвам всичко това, защото ще го приложим за вас.
Това не е абстрактно проучване. Това е много практичен, земен урок. Аз просто полагам основата и предварително ви предупреждавам, че ще го приложа за вас. Евреи, 5 глава, 6 и 7 стих, авторът цитира Псалом 110. Както и на друго място се казва, ти си свещеник до века според чина Мелхиседеков. Тези думи се отнасят за Исус. В тази светлина авторът на Евреи казва: Той е Христос в дните на плътта си, като принесе Исус, докато все още беше на земята. Виждате ли жертвената дума? За да бъде свещеник, той трябваше да принесе. Какво принесе? Със силен вик и със сълзи, молитви и молби. Това беше първото му свещеническо служение на земята. Служението на, бих казал, молитва и молби. След това в Евреи 9.14 виждаме вторият велик жертвен акт на Исус. То колко повече кръвта на Христа, който чрез вечния дух принесе себе си без недостатък на Бога. Какво принесе? Себе си. Виждате ли, в този момент Исус беше и свещеник, и жертвата. На кръста той направи себе си жертвата. Чух веднъж някой да казва: Жертвата потреперя, но свещеникът остана твърд. Съвсем живо е, като си помислите за това. Исус принесе себе си като свещеник на кръста. А сега върнете се една-две глави назад в Евреи 7. Имаме вечното служение на Христос. Евреи 7 глава 24 и 25 стих. Но Той, понеже пребъдва вечно, има свещенство, което не преминава на други го. Затова, в светлината на това свещенство, и може съвършено да спасява тия, които дохождат при Бога чрез Него, понеже всякога живее да ходатайства за тях. Какво е свещеническото му служение в небето? Да ходатайства. И така, имаме три последователни жертви на Исус. На земята – молитва и молба. Вика към Бога. На кръста предаде себе си. На небето – непрестанното свещеническо служение на ходатайство. Доста поучително е да разгледаме периодите от време в живота на Исус. От раждането му до сега. 30 години на съвършен живот в семейство, 3,5 активно обществено служение и почти 2000 години ходатайство. Вярвам, че това ще ни даде различна перспектива за ходатайството, ако можем да го видим по този начин. Моята цел тази сутрин е да изявя открито служението на ходатайството. Нуждата от него и така нататък, както ще видите след минута. Всяка една от тези жертви е модел за нас, тъй като ние трябва да сме свещеници. Ако не сме свещеници, не можем да бъдем царе. Ако отворите на Римляни 12.1, повечето са ви познати тези стихове. Ще видите жертвата, която ние трябва да принасяме. Исус не беше единствения, който трябваше да принесе тялото си на Бога. Всеки от нас се изисква да направи същото. Римляни 12.1. И тъй, моля ви, братя, поради Божиите милости да представите телата си в жертва жива, свята, благоугодна на Бога, като ваше духовно служение. Римляни 12 е приложението на цялата теология, която е разгледана в предишните 11 глави. Започва с думите. И тъй. С други думи, какво е практическото приложение на това прекрасно поучение в първите 11 глави на Римляни? Какво изисква Бог от нас? Смятам, че болшинството християни не са забелязали това. Първоначалното изискване на Бога е много просто, много практично, много земно. И тъй, моля ви, братя, поради Божиите милости, да представите телата си в жертва жива. Това е точно толкова реално, макар и не идентично. С жертвата на тялото си, което Исус принесе на кръста. После се говори за духовна жертва. Връщаме се отново в Евреи 13.15. Има още подобна дума, прочие. Отново тук имаме приложение на теологията от Новия Завет. Прочие чрез Него, Исус, нека принасяме на Бога непрестанно хвалебна жертва. Забележете, принасянето и жертвата са заедно. Плод от устни, които изповядват Неговото име.
За какви жертви се говори тук? Хваление и благодарение. Смятам, че можем да го обобщим и разширим и да го наречем молитва изобщо, а конкретно е хваление и благодарение. И следващия стих говори за други жертви. Стих 16. А не забравяйте да правите благодеяния и да споделяте с другите благата си, защото такива жертви са угодни на Бога. Кои са жертвите от стих 16? Да правим добро и да споделяме. Споделянето жертва ли? Много се радвам, че е включено тук, защото не е супер духовно. Тези жертви в Евреи 13 глава 15 и 16 стих са израз на жертва, която се състои от отдаден живот. Ако не отдадеш живота си, не можеш и да направиш тези жертви. И така, обърнете за момент на 1 Йоан 3 глава, ако желаете да следвате Библията. 1 Йоан 3 глава 16 и 17 стих. От това познаваме любовта, че Той, Исус, даде живота си за нас. Така и ние сме длъжни да дадем живота си за братята. И отново Исус даде живота си като жертва за нас. Ние сме длъжни да дадем живота си като жертва за другите вярващи. Йоан е толкова реален. Той не ни оставя да бъдем само духовни. В следващия стих той казва много ясно какво е имал предвид. Но ако някой, който има световните блага, вижда брата си в нужда, а заключи сърцето си от него, как ще пребъдва в него любов към Бога? Когато говори за даване на живота си за братята, той говори за това, което ние можем да сторим с благата на този свят. Това са жертвите, които Новия Завет прилага за нашия живот. Преди всичко, ние жертваме телата си. Отдаваме ги на Божия алтар в служба на Бога. Второ, в това, което наричаме духовната област, ние принасяме на Бога жертви на хваление и благодарение. В практическата област ние отдаваме живота си за братята. Вършим добро и споделяме онова, което имаме. Това е картината на свещеническото служение. Имайте предвид, че крайната реализация на свещеническото служение е да се отъждествим с Исус във вечното му неспиращо служение на ходатайство. Разбрано правилно, ходатайството за християните е споделяне на служението, което Исус има по-настоящем в присъствието на Отец. Исус е съвършеният ходатай. Всъщност, Той можеше сам да свърши всичко, но му е угодно, когато може да намери хора, с които може да сподели товара на ходатайството. Исус в присъствието на Отец и ти на алтара на църквата или в твоя килер, а може би в колата си, където и да е. Това е невидимата нишка на общение между Исус, ходатайстващо дясно на Отца, и ти, който споделяш товара с Него. Повярвайте ми, брати и сестри, когато станете ходатай, това е товар. То е тежест. То е натиск. Понякога може да се чудите, Боже, мога ли да понеса това? Той никога не ни налага повече от това, което знае, че можем да понесем. Господ ми даде, така вярвам, серия от прости картини, за да се опитам да ви илюстрирам какво може да бъде ходатайството и какво може да означава. Ще бъда много кратък. Първият е Йов, който се моли за семейството си. Йов 1 глава, 4 и 5 стих. Там се казва: и синовете му отиваха и правеха угощение в къщата на всеки го от тях на неговия ден. И пращаха да повикат трите си сестри, за да ядат и пият с тях. И когато се изреждаха дните на угощаването, Йов пращаше за чедата си да ги освещаваше, като ставаше рано заранта и принасяше всеизгарания според числото на всичките тях. Това са 7 синове и 3 дъщери, тоест 10 всеизгарания. Защото Йов си думаше: да не би синовете ми да са съгрешили и да са похулили Бога в сърцата си. Така правеше Йов постоянно. Това е ходатайство. Въпросът, на който не мога да отговоря, е: доколко можем да поемем отговорността за греховете на другите хора? Мисля, че вероятно човешкият ум не може да даде окончателния анализ. Но факт е, че до някъде ние можем да поемем
отговорността за греховете на другите чрез ходатайство. Йов пое отговорността за греховете на своите синове и дъщери. Той каза: за всеки случай принасям тази жертва. И ставаше рано сутрин, за да я направи. Виждате, когато си представя отблизо ходатайство, мисля за хора, които се събират, за да принасят жертва от името на цялото тяло. Да застанат като представители пред Бога и да кажат: ние сме тук за нашето събрание. Ако някой е съгрешил, Господи, ние принасяме жертва. Ако искаш да говориш на тялото, Господи, те не са тук всички, но ние сме тук. Можем да кажем, че Йов не получи много заради жертвите си, понеже всичките му синове и дъщери бяха пометени в един миг. Искам да ви покажа нещо, което за мен е изключително вълнуващо, особено за онези от вас, които са изгубили близки. Ако прочетете до края книгата Йов, в Йов 42, 12 и 13 стих се казва, че след като Йов устоя на изпитанието, Бог му даде двойно от всичко, което има преди. Точно два пъти. Така Господ благослови последните дни на Йова повече от първите му, тъй щото придоби 14 000 овце, преди е имал 7 000, 6 000 камили, преди е имал само 3 000, 1000 чифта волове, преди е имал 500, и 1000 ослици, преди е имал 500. Още му се родиха 3 сина и 3 дъщери. Бог не удвоил синовете и дъщерите, просто му дал същия брой. Какво е посланието? Той не бе изгубил синовете и дъщерите си. Те бяха отишли преди него. Това не е ли прекрасен урок? Ако сте изгубили близък човек и ако някога изгубите такъв, помнете това. Жертвите на Йов успяха за синовете и дъщерите му. Бог не си направи труда да удвои броя, тъй като те бяха живи, там, във вечността. Ако се молиш за семейството си, повечето от нас трябва да ходатайстваме за някой от семейството си, бъдете насърчени. Станете рано сутринта и принесете съответните жертви. Доверете се на Бога за резултатите. Когато се спасих, аз бях единственият член от цялото ми семейство, което познавах, който можех да кажа, че бях новороден. Семейството ми общо взето бяха добри хора, но не бяха този вид хора. Молих се много години за родителите ми. Имах радостта да доведа майка ми при Господа. Когато беше болна от Паркинсонова болест, и това беше може би последният път, когато тя можеше наистина да разбира и да реагира. Стана чудо, понеже когато я поканих да се моли, тя вдигна ръцете си. Преди всичко, тя не можеше да си вдига ръцете, и второ, никога не би си вдигнала ръцете въобще. Повярвайте ми. Искам просто да ви разкажа нещо. Докато все още бях в британската армия в Средния изток, бях си избрал сряда за ден на пост и молитва. Живеех в една казармена стая, бяхме принудени да живеем там, поради политическата ситуация отвън с еврейските терористи. Единственото време, в което можех да остана сам, беше когато войниците отиваха на храна. В този ден, сряда на обяд, те всички излязаха да се хранят. Това беше нещо, което те никога не пропускаха. Аз си лежах на леглото и се молех. Започнах да пея или да си тананикам на езици. Нямах представа за какво се молех, но Господ ми даде тълкованието. Молитвата ми беше: Господи, спаси моя баща. Беше такова благословение за мен, понеже дори не мислих за баща ми в този момент. Тя се предаваше от един на друг. Вече беше започнала като божествено осъждение върху Божия народ и Моисей го знаеше. Вероятно, чрез слово на знание. Той каза: Арооне, бързо вземи кадилницата си, сложи огън, сложи тамян върху въглените и тичай. Не ходи, а тичай там, където язвата поразява людите. И Арон изтича с кадилница в ръка до мястото, където последният човек току-що беше умрял. Застана до умиращия или мъртвия, между него и следващия, който щеше да умре. Сега, ако съм прав и това е била заразна болест, Арон е изложил себе си на заразата. Той рискува собствения си живот.
Стоейки там, той махаше кадилницата и като я махаше, прекрасният бялохаящ дим се издигаше в бяла стена и разделяше мъртвите от живите. И там, където белия дим се издигаше от кадилницата, язвата спираше. Това е ходатайство. То застава между мъртвите и онези, които предстои да умрат, с риск на собствения си живот, да стоиш там и да издигаш усърдна молитва и молба, като този бял дим от кадилницата. И там, където той се издига и е прият от Бога, язвата спира. Накрая искам да разгледаме още една картина от Езекиил 22. Това е по-различна сцена поради една причина. Не че греховете на Божия народ бяха по... Искам просто да ви разкажа нещо. Докато все още бях в британската армия в Средния изток, бях си избрал сряда за ден на пост и молитва. Живеех в една казармена стая, бяхме принудени да живеем там, поради политическата ситуация отвън с еврейските терористи. Единственото време, в което можех да остана сам, беше когато войниците отиваха на храна. В този ден, сряда на обяд, те всички излязаха да се хранят. Това беше нещо, което те никога не пропускаха. Аз и лежах на леглото и се молех. Започнах да пея или да си тананикам на езици. Нямах представа за какво се молех, но Господ ми даде тълкованието. Молитвата ми беше: Господи, спаси моя баща. Беше такова благословение за мен, понеже дори не мислих за баща ми в този момент. Това не бе моят съзнателен ум. И аз уповавам на Господа, че Той е спасил баща ми. Ако е могъл да спаси баща ми, е, това е чудо. Искам да кажа, баща ми беше толкова добър човек, че аз далеч не съм като него. Но не беше такъв вид човек, който да се спаси. Това е всичко. Следващият, който искам да спомена, това са примерите на ходатайство. Малки картини. Е, в Лука 2, 36 и 38, пророчицата Анна, чието истинско име беше Ханна. На български език изпускаме звука Х пред някои еврейски думи, което е жалко. Лука 2, 36. Имаше и някоя си Анна, Фануилова дъщеря, от Асировото племе. Тя беше в много напреднала възраст, като бе живяла с мъжа си 7 години от девството си и беше вдовица за цели 84 години, която не се отделяше от храма, дето нощем и денем служеше Богу в пост и молитва. И тя, като се приближи в същия час, благодареше Богу и говореше за Него на всички, които ожидаха изкуплението на Йерусалим. Това за мен стана една много ярка картина. Старата скъпоценна жена, 84 годишна, не напускала храма ден и нощ. Тя прекарвала повечето от времето си в пост. Какво беше тя? Ходатай. Защо беше в храма? Тя можеше да го прави и в собствения си дом. Какъв беше смисълът да бъде в храма? Тя представляваше своя народ. Беше там от името на Израел и викаше за изкуплението на Израел към Бога. Бог възнагради тези дълги години на молитва, като й позволи да види изкупителят и да го познае. Това е вид скрит живот, животът на ходатайството. Той не е много явен в очите на обществеността, но той движи ръката на Бога. А сега искам да ви споделя някои мисли за победата. Господ ми напомни за два случая, в които Израел спечели пълна победа. Порази всеки един враг, без да трябва да се бие. Първата беше при Ерихон, а втората беше по времето на Йосафат. Господ ми каза: забелязал ли си някога нещо в тези две ситуации, които ги отличиха? Свещениците бяха на правилното си място. Когато четем описанието как Ерихон падна, най-централният белег на стратегия беше, че 7-те свещеници, които носиха 7 тръби от овнешки рога, можеха да вървят около и пред ковчега. Те го правеха 6 дни. На 7-мия ден те го направиха 7 пъти. Когато свещениците надуха тръбите и хората извикаха, стените паднаха и Израел просто събраха користите. Те не трябваше да се бият. Бог ми показа, че свещениците бяха на правилното си място. При Йосафат една армия бе нападнала земята му,
и той нямаше достатъчно сили, с които да ги отблъсне. Той и народа на Юда потърсиха Господа с молитва и пост. Бог говори чрез пророческо слово, че ще се намеси и ще им даде победата. После се казва, че поставили хвалещите и певците отпред на армията, да маршируват към бойното поле. Писанието казва, че когато започнали да хвалят и да пеят, Господ поставил засади срещу тези, които ги нападали, и те са унищожили и ни други. Всичките им врагове били напълно унищожени от собствените им ръце. Нито един израелтянин не направи нищо друго, освен да събира користи. И отново, какъв беше уникалният белег в този случай? Свещениците бяха на точното си място. Свещениците са ходатаите. Бог, бих казал, ме изобличи, че почти сме направили грешката на Давид. Давид е другата страна на историята. Той реши да върне ковчега и тръгна с двама мъже, Ахио и Оза, но те не бяха левити, не бяха свещеници. Те поставиха ковчега на хубава нова кола. Но когато воловете се спънаха, Йоза простря ръка, за да задържи ковчега, тъй като той не беше левитин, беше наказан със смърт. Давид се оплаши. Аз също бих се оплашил. Той каза: какво ще правим с този свят Бог? Поставиха ковчега в дома на Овид Едом за известно време и Давид се върна в Ерусалим и премисли нещата. След това каза: зная къде сбърках. Не поставихме свещениците на мястото им. Той каза на всички левити: пригответе се. Вижте, имаше 800 левити и някои се приготвиха. Каза им: ще направим вас отговорни. Вместо да поставят ковчега в кола, те го носеха на раменете на левитите за коловете. Виждате, ковчегът не бе направен да се вози на кола. Той трябваше да се носи на раменете на хората. Този път имаше пълна победа. Искам да кажа само това, като говоря само за себе си. Чувствам, че сме направили тази грешка, че не сме поставили левитите на точното им място. С други думи, не сме дали признанието и честа, която се полага на ходатая. Ние просто си вървим напред и си съставяме своя план и казваме на неколцина да се молят. Вярвам, че урокът, който Бог ми показа от тези три примера на Ерихон, Йосафат и Давид е, че ако искаме да имаме пълна победа, ние трябва да поставим свещениците на точното им място, да вършат правилните неща. Ходатайството поставя основата за победа. Аз правя тази изповед изцяло от мое име. Вярвам, че това е, за което Господ ми говори. Вярвам, че е време да признаем приоритетът на ходатайството. Амин. Е абсолютно убеден и че Бог ще осъди нечестивите. Няма такава съдникава религия за Бога, който е твърде милостив, за да осъди някого. Всеки, който говори или мисли по този начин, не може да се квалифицира да бъде ходатай. Ходатаят трябва да има кристално ясно виждане за абсолютната справедливост и неизбежност на Божието осъждение. Второ, той трябва да е дълбоко загрижен за Божията слава, както Моисей, който два пъти отказа предложението да бъде родоначалник на най-великия народ на земята. Той каза: Боже, това няма да е за Твоя слава. Какво ще кажат египтяните? Какво ще кажат людите от земята? Ще кажат, че Ти не можа да го сториш, Боже. Ти се зае с нещо, което се оказа твърде трудно за Тебе, когато каза, че ще изведеш народа от Египет и ще го въведеш в Ханаан. Боже, славата Ти ще пострада. Трето, вярвам, че такъв човек трябва да има интимно познанство с Бога. Човек, който би застанал пред Бога и би говорил с Бога абсолютно откровенно и все пак със страхопочитание. И накрая, за да бъдете ходатай, е нужна свята смелост. Ще трябва да рискувате живота си.
Ще трябва да бъдете като Аарон и да кажете: добре, ще изтичам с риск от язвата, но ще застана там. Преди 4 години станах американски гражданин. Станах такъв по избор. Повярвайте ми, приятели, аз прецених това свое решение много внимателно. Вярвам, че когато станах гражданин на Съединените щати, аз идентифицирах себе си с нацията и за добро, и за лошо. И виждам огромната възможност от божественото осъждение да падне върху тази нация. Не бях сляп за това, но Бог ми говори с глас през 1953 година, когато все още бях пастир в Англия. Ето какво ми каза: ще има голямо съживление в Съединените щати и Великобритания. И аз съм готов да поема риска, тъй като вярвам, че идва голямо съживление. Ако Бог може да намери ходатай, вярвам, че ние можем да спрем Божието осъждение и да призовем милостта и благодатта и благословенията на Бога, ако се научим да ходатайстваме. Бих желал всички просто да наведат тихо глава в молитва за момент. Искам да бъдете чувствителни към Святия Дух. Не искам никой да прави нищо от някакъв плътски импулс или импулс на емоция. Искам да задам един въпрос. Има ли някой тук тази сутрин, които биха казали: Боже, ако можеш да направиш от мене ходатай, аз съм готов да платя цената? Седнете за момент и помислете за това. Тихичко помислете. И ако чувствате, че това е божествен подтик у вас от Святия Дух, ако искате да покажете, че го приемате, просто тихичко станете на крака там, където сте. Не забравяйте това, което ви казах. Боже, ако можеш да направиш от мен ходатай, аз съм готов да платя цената. Не търси голям брой хора. Не искам емоционален отклик. Не го правете. Има други служения, има други призвания. Не всеки в този смисъл непременно е призван да бъде ходатай. Но ние със сигурност се нуждаем от неколцина. Слава на Бога! Само още един момент. Ще ви кажа, че няма по-висше призвание, когато сте ходатай. Вие достигате до трона. Хората може да не ви виждат, понеже сте зад втората завеса, но вашият живот ще важи пред Бога за сега и пред вечността. Бих свършил, но има все още хора, които стават. Все повече и повече. Не искам да прекъсвам нищо, защото това е твърде скъпоценно. Моля ви, платете цената. Помнете, това е между вас и Бога. Може да не сте ходатай сега, но ако предадете себе си, Бог ще се занимава с вас. Може и да е трудно. Някои от уроците, които споделих с вас тази сутрин, съм ги научил по трудния начин. Минал съм през горчиви опитности. Но когато погледна назад, благодаря на Бога дори за горчивите места. Добре. Ще се помоля сега за тези от вас, които са прави. Отче, скъпоценното име на Исус, ти благодаря за всяко едно от твоите деца, които станаха пред теб и казват: Боже, ако можеш да направиш от мен ходатай, аз съм готов да платя цената. Благослови всеки, Господи. Предавам всеки един по-отделно на теб и се моля да ги водиш с ръка върху тях по пътеките на дисциплина и наставление, което ще ги направи онова, което се съгласиха да бъдат. За Твоя слава, в името на Исус. И всички Божии люди да кажат: Амин. Бог да ви благослови.